за една минута някоя история, която не съм разказвал и може би няма да разкажем. В една минута има една пловкиня, която е сирийка и която е тинейджър, много младо момиче, което ще участва на предстоящите Олимпийски игри в Рио де Жанейро. Тя е пристигнала в Германия с лодка, натоварена с отчаяни бежанци. Отчаяни бежанци. Всичките до един са напуснали, за да оцелеят, за да не бъдат избити като животни в Сирия. Жени и деца. В тази лодка е започнала да потъва по пътя си за Гърция. Трябвало е няколко човека да слезнат, да скочат от лодката, защото е била прекалено тежка. Това момиче е едно от тези хора, които са скочили. И тя е пловкиня, много добра пловкиня. Две други момичета, които също са пловкини, са скочили и са плували до лодката в много бурно море през нощта, в много тежки условия и са оцелели единствено благодарение на това, че са професионални пловци. Това момиче е много добра пловкиня и пристигайки в Германия си търси басейн, в който да плува. Намира едно местенце, започва да плува в едно училище и веднага я забелязват, че е изключително добра пловкиня. Заемат се с нея германски треньори, елитни треньори и става толкова добра, че на практика си осигурява участие на Олимпийските игри в Рио. Проблемът е, че това дете е състезателка без дом, без страна. Тя вече не е сирийка, не е и германка. Тя няма националност. За първи път в историята на Олимпийските игри, на Олимпийските игри в Рио ще има отбор на бежанците. Те ще се състезават под олимпийския флаг и ще излезнат първи на стадиона в шествието на нациите. Те ще бъдат първите, които ще излезнат. Ще носят флага на олимпийското движение. Те нямат дом. Има над 6 милиона бежанци в бежански лагери по целия свят, които нямат държава, нямат националност. Ще има шепа състезатели, които ще се изправят и ще се състезават в името на спорта, което е, може би, най-чистата идея. Знаеш, че национализма играе голяма роля в Олимпийските игри вече. Има състезания по националности и гледат се коя нация колко точки е спечелила. Кой знае дали ние като нация ще спечелим медали. И това няма значение. Най-вдъхновяващото, най-хубавото нещо е, когато човек се състезава за самия спорт и за идеята, че спортът е в състояние да повдигне едно човешко същество.